Сега ще ви представя един експеримент, свързан с отблъскващите сили при продуктите, направени по химичен път. За целта са ви необходими една празна чиния, една чаша пълна с вода, това е веро, който е препарат за мене на съдове, и черен пипер. Първо изсипвате водата в чинията, внимателно да не опръскате, и след това внимателно поръсвате с черен пипер, така че да покрие повърхността на водата. След това, когато потопим пръста си, виждаме, че полетва малко черен пипер. Слагате малко веро върху върха на пръста. И когато потопите няколко пъти, се вижда как то верото отблъсква черния пипер към краищата, а вътре остава водата с разтворената в нея препарат за миене на съдове. Изготвих аз Поля Дакова с ръководител инженер Красимир Божинов.